Време е за новините в 12. Здравейте, аз съм Методи Владимиров. Водещата тема – старт на делото за малтретираното 5-годишно момченце от Пловдив. След няколко месеца разследване, пред съда се изправя доведеният баща на детето. Според обвинението, в продължение на седмици, детето е било жертва на системно физическо насилие пред очите на майка му. Тя е обвинена за съучастие. Случаят предизвика сериозно обществено внимание. Още по темата и последното развитие около процеса сега от Илиан Велков. Слушаме те, Илиане. Здравей, Методи. Процесът се гледа при закрити врата. Мъжът е с 6 обвинения. Те касаят нанасене на побой на 5-годишното дете, системно малтретиране, както и нанасене на телесна повреда на синът на неговата приятелка. Самата тя също е с обвинение от прокуратурата, като негов съучастник, че е причинила рана на главата на детето, което е довело до сложна операция. По делото е установено, че мъжът е употребявал системно наркотични вещества, вследствие на което е ставал агресивен. Преди минути буквално той призна вината си пред съда, така ще получи с една трета по-ниска присъда. А майката сключи споразумение с прокуратурата, след като и тя призна, че е виновна. Тя получава 3 години условно с 5 години изпитателен срок. Тази присъда обаче трябва да бъде потвърдена от друг състав на съда. Към момента детето се гледа от биологичния му баща, който е в Германия. Чуйте какво каза прокурора по делото. Обвиненият са 6, да, причиняване на средна телесна повреда в условията на домашно насилие, причиняване на лека телесна повреда в условията на домашно насилие, държане на наркотици, изтезание, принуда в условията на домашно насилие и закана в условията на домашно насилие. От всичките 6 обвинения, максималното е от 3 до 10 години за подсъдимия вече Чернев.